Excel не е труден. Просто ти трябва правилния курс и точния преподавател. Затова ние от Център Его разработихме специален курс, който обяснява сложната материя на Excel на достъпен и разбираем език. Обучението е разработено по държавни стандарти и осигурява официален сертификат, признат от МОН и Агенцията по заетостта. В първата част на обучението изграждаме солидна основа, като премахваме навиците за бавна и ръчна работа и овладяваме правилната структура на данните, навигацията и умните таблици. Във второто ниво преминаваме към пълна автоматизация и бизнес анализ. Тук ще се научите да свързвате различни таблици, да създавате сложни интерактивни отчети и да обработвате хиляди редове данни за секунди. Инвестицията в това обучение ви носи официално призната квалификация и пълна професионална свобода. Вече няма да губите часове в ръчна обработка на данни, ще забравите за нуждата от помощ. Курсът е насочен както към професионалисти от частния сектор, така и държавни служители, които се стремят към кариерно израстване и официално признание на техните дигитални умения. Предлагаме 3 варианта на обучение. Изцяло онлайн с достъп до видеоуроци, присъствено за групи над 10 човека или смесен формат, който предоставя максимална гъвкавост. А защо нас? Ами ние имаме над 12 години опит в професионалното обучение и сме горди, че през това време успяхме да променим толкова животи към по-добро. Ако имате въпрос, не се колебайте. Свържете се с нас и ние с удоволствие ще ви съдействаме.